Здравейте, вие сте с още от деня предаването за новини, анализи и коментари. Ето какво сме ви подготвили днес. Капанът на кризата и българската икономика. Коментар на Лъчезар Богданов от Института за пазарна икономика. БНТ в дигиталния свят. Как се променят новините? Отговаря Даниел Чипев. Изпитания на времето за духа и сърцето. Думи на писателя Владимир Зарев. Първият ни гост е икономистът Лъчезар Богданов. Здравейте! Здравейте! С този бюджет, с тези мерки, които виждаме, че се взимат всеки ден или както днес позната мярка се удължава времето и на действие, ще се измъкнем ли от този капан на кризата или напротив здраво сме хванати в него? Важното е да разбираме, че излизането от кризата е или ще бъде резултат от възстановяване на частния сектор в икономиката и разбира се, за да се случи това в България, трябва да се случи това в останалата част от Европа. Това, което правителството постига с мерките, разбира се и Централната банка с възможността за разсрочване на банковите кредити, както и в другите страни от Европа, е две неща. Първо, да смекчат еднократния тежък шок, т.е. да нямаме в първите дни свръхреакция и на финансовия сектор, и разбира се в реалния сектор, и на пазара на труда, рязко увеличение на безработицата. И разбира се да даде глътка въздух и мост към това възстановяване, към нормализацията. Тоест да се спасят максимално действащи и жизнени бизнеси и разбира се работни места, т.е. да се даде нещо като точно мост, стъпало към периода на възстановяване. Не трябва да имаме някакви илюзии, че с няколко стоти милиона дори милиард може да компенсираме щетата нанесена от пандемията и от блокирането на икономическата дейност. Така че в този смисъл аз по-скоро, гледайки към 2021, се опитвам да и с колегите следим какво се случва в основните ни търговски партньори в Германия, в Италия, какво се случва в азиатските пазари, как се възстановяват, разбира се, там, какво се случва с инвестициите в България, с бизнес климата, какво се случва с ефективността на публичните разходи по отношение и на инфраструктура, и на привличане на отново на инвестиции, качество на живот, качество на образование, връзка между образование и бизнес. Тоест, това ще са моторите, които до година и 2022, евентуално, разбира се, при добро стечение, ще дръпнат икономиката и целия реален сектор напред. И всъщност тогава ще гледаме назад и ще кажем, че тези мерки всъщност до някаква степен са смекчили шока, така че да не сме в ситуацията от 2009-2012, когато загубихме 430 000 работни места в предишната криза. Сега, за сега изглежда, че сме с около 44-5 000 повече безработни за тази година, което все пак то не е добре, но не е и толкова зле. В големия политически спор, като че ли малко се объркахме, добре ли е, че е толкова щедър бюджет? Достатъчно ли са тези пари, които сега са отпуснати, или напротив, малко е 1 милиард? Правят се сравнение с пари, които са отпуснати в други европейски страни? Без изобщо да си даваме сметка, имаме ли наистина принципната база за сравнение? Друго, спорът около мерките. Вие казвате, много е важно да се задържи жизнеността на частния бизнес. Вие смятате ли, че с тези мерки наистина това ще стане? И че са защитени най-уязвимите? Имаше няколко пропуска в политиката. Първо, пролета се забавихме. Не много, но може би достатъчно, и по-бързо. И всъщност последната седмица на март и първите две седмици на април, около 60 000 скочи безработицата. Вероятно, част от тези уволнения можеха бъдат избегнати, ако още средата на март беше ясно какво ще означава тая мярка за подкрепа на заетостта. Вие помните, че дори в парламента се налагаше да се гласуват, пък после се оказа, че някой не е разбрал от комисия какво е докладвано, дали осигуровките ще... Да. Всичките тия неща можеха да се спестят с малко повече мисъл по-рано. И второто нещо, което и продължава да бъде, аз разбира се... Разбирам ролята на обществените консултации на тристранния диалог, но все пак едно безкрайно пазарене между така наречените социални партньори със седмици. Значи мярката за сега, за втория локдаун, за подкрепа на покриване на част от фиксираните разходи на база оборота, беше обсъждана 4 седмици. 4 седмици
седят, разменят си имейли, не знаем и всъщност да, какво правят. И в крайна и сметка обявена... бизнесът е пак недоволен, нали така го сме имбовни? Не, не, това, това защо аз... да е ясно? Ами някак си е логично, когато такава криза те затваря, когато чуждите туристи падат 80%, когато държавата ти забранява да държавата работиш... Ама ти помага? Ами тя не ти помага, очевидно достатъчно. Значи аз пак казвам, няма илюзии, че, че която идея държава може 100% да покрие една неработеща икономика, един неработещ сектор. Но, но въпросът беше, че мерките можеха да са по-рано. Сега, очевидно е, че мярката 60 на 40, пак казах, има все пак видим ефект. Безработицата е дори с последните 3 седмици добре, на декември. Тоест, добре, логично 40... и адекватно решението ами, от днеска това... да бъде удължена до септември до година. Сега... колкото по-бързо излезем от тези мерки, толкова по-добре. Аз се надявам да не се налага или тя да бъде с много малки плащания, което ще означава, че бизнесите са се възстановили. Тези мерки, другия проблем беше малките бизнеси, 3 до 10 хиляди. Октомври края бяха разплатени последните суми по схема, обявена края на април и началото на май. Да, да, бизнесът говори за много бавна администрация. Отново, важна е и скоростта. Трябва да се прави, разбира се, баланс между някакво разбиране за справедливост и нали, прецизност в мерките и скорост. Защото дори да е много идеална една схема, ако тя действа една година след кризата, част от тези най-уязвими ще са отпаднали. Другото нещо, разбира се, са монетите и наистина микропредприятията, като че ли не бяха обхванати. А те също много пострадаха. Част от тях са именно в тези сектори, които са затворени, които са свързани с туризма, с събития, с концерти и развлечения. Да. Изобщо този бизнес, хора на изкуството. Там също имаше пропуски. Аз не знам защо се, така се каже, запъна правителството края на март. Тогава някакси, според мен, леко необмислено казаха самоосигуряващи се да се оправят. Те не са грижа на осигурителната система. Това е една от големите система. Критики, че всъщност се действа крачка след събитието. Ами... нали? Отиграваш ситуацията. А тук не е ли важно това, което и вие казахте в началото? Има ли мисъл? Виждате ли мисъл? Ами... заложени политики за, за след това за тези сектори, двигателите, на които ще разчитаме да ни измъкнат? Сега, факт е, че Европа този път на ниво Европейски съюз, разбира се, институциите действаха доста по-бързо, пак казвам, в сравнение с предишната криза. Вие помните, 3-4 години се разправяхме с Гърция, с Испания, с Португалия, фалирали държави, фалирали банки. Сега още първата седмица беше променена режима на държавните помощи, т.е. беше дадена една временна рамка, която да позволи държавите да правят такива неща. Беше ясен инструмента Шур, именно за подкрепата на заетостта, т.е. следващото нещо, разбира се, мораториума за банковите кредити. Тоест, имаше нещо като обща рамка в Европейския съюз още в началото. България не е изобретила нещо особено. Нека, нека ние не си правим илюзия, че тук някакво творчество е станало от, от никъде. Повечето програми са, както се казва, сходни. Така че това е... нали, аз не бих могъл да кажа нали, добре ли е, лошо ли е, наполовина е всичко. Тоест нещо помогнаха, някъде се забавиха, някъде не са съвсем прецизни. За мен фокус е върху това, доколко ще сме готови да се рестартираме бързо. Ние виждаме, че към октомври, ето днешни готови данни ли сме според в Германия вас? През ноември... Работили ли си за това? Давам само пример. В Германия, по днешни данни, от днес, за ноември, когато вече имаше ограничения в половин Европа, всъщност имаме ръст спрямо предишния месец. Тоест, в икономиките възстановяването тече. Втория, така наречен локдаун, не е същия като първия. Хората се научиха да пазаруват онлайн. Бизнеса се научи да се справя с ситуацията. Голяма част от бизнеса. Индустрията работи. Ако видите товарния трафик, камионите... А в България? Ами и в България същото наблюдаваме. Значи кривата е почти V-образна, т.е. почти стигаме нивата от преди кризата. Въпросът е следващата година какво ще се случи. Оптимистичната част от разказа за 2020 е, че, например, вноса на инвестиционни стоки, т.е. на машини и оборудване, е спаднало едва с между 3 и 8% за 9 месечето. Т.е. фирмите, които имат стратегически добри бизнес намерения следващите години и разумни планове, те инвестират. Те не са спряли инвестиционния процес. Това е добре. Въпросът е следващите 2-3 години, доколко ще сме готови да тръгнем и да се възползваме. Китайската икономика вече расте от няколко месеца. Е над нивата от миналата година. Виетнам е над нивата на миналата година. Тоест, отново стигаме обаче до надеждата, това, че ние сме свързани, нашия пазар и икономика с европейските и там големите двигатели да тръгнат преди нас, за да ни издърпат. Тоест, ние за себе си не можем да разчитаме. Ами можем частично и това, което прави правителството, всъщност мерките, които имат ефект вътрешен, едното е отлагането на плащания по банкови кредити, да. Тоест това освобождава ресурси на бизнес и потребители, вместо да пращат вноски в момента само, да харчат за друго. Само, че това не ли нас две острията? Това отлага отново. Това ни дава смекчаване на пропадането.
Това ни дава шанс тези месеци свободен ресурс в бизнеса и домакинства. Второто нещо, разбира се, е ръста на доходите, пенсиите, заплатите. Това при всички случаи дава ръст на вътрешното търсене. Съвсем отделен е въпрос дали трябва да се прави така на калпак и урболешката, да. но на макро ниво това дава стимул. Т.е. тези средства влизат в бизнеса. И разбира се, много важно нещо, вървим към края на програмния период до 2020. Т.е. следващите две години ще има, както обичат да казват някои, активно усвояване по големи инфраструктурни проекти. Т.е. публичните инвестиции, отново, с всички оговорки за съмнителни по отношение на прозрачност, корупция и всичко останало, което е тема на друг разговор, но това са вливания на пари в строителство в бизнес. Така че има някакви наши си вътрешни фактори, които ще бутнат, може би, вътрешното търсене, растежа, инвестициите следващата година-две, но пак казвам, те не са достатъчни. Ние сме малко отворена и изостанала икономика. Не можем сами да се издърпваме и да станем богати, ако не сме конкурентни на глобалния пазар. Това е въпроса. И политиките трябва да дават шанс в България да стават все повече инвестиции в дейности, които са с висока добавена стойност, висока производителност, нови технологии, конкурентни и такива, които могат експлозивно да растат, ако са успешни в следващите години. Много бърз отговор, защото ни свърши времето. Сега ли е момента наистина да си говорим за това, че 2024, както казва гуверньора на БНБ, можем да бъдем в еврозоната? Трябва ли да отложим този разговор заради кризата и неизвестностите? Със сигурност не трябва да отлагаме всички реформи, които са нужни, за да стане България готова, с готови институции и с конкурентоспособна икономика. Това не трябва да отлагаме. Благодаря, Лъчезар Богданов, Институт за пазарна икономика. Благодаря ви. Благодаря. Вижте какво следва в предаването. БНТ в дигиталния свят. Как се променят новините? Отговаря Даниел Чипев. Изпитания на времето за духа и сърцето. Думи на писателя Владимир Зарев. Даниел Чипев, заместник директор в новини и актуални предавания. Следващият ни гост. Добър ден. Здрасти. За БНТ, освен всичко друго в тази особена 2020 година, обаче ще запомним с нещо, с което можем да бъдем горди. В края на тази година започваме за първи път разработка в новинарски сайт в България «Робот да чете новини». Робот чете новини, да. Какво Но е това? Спокойно. Зрителите те харесват, за сега оставаш. Няма робота да те замести. Защото просто сме в ефир и аз в момента те питам от куртуазия. Благодаря, но беше важно уточнение. Какво значи робот чете новини? Всъщност това е технология, базирана на изкуствен интелект. И ще чете новините, които са на нашия сайт. Тоест даваме още една възможност на потребителите на информация в BNT News BG и в приложението BNT News. Лесно да има достъп до нашите материали, до материалите на журналистите, до новините, до всичко, което има на сайта. Какво означава това? Че можеш да си пуснеш аудиото на избраната новина и докато се занимаваш с нещо друго, спортуваш, готвиш, чистиш. Не знам, това мисля, че не го правиш така или иначе. Не говори за мен. Дай натам. Всяка една странична дейност можеш да съчетаеш с това да се информираш през това време. Любимата опция, която има за мен любимата, е, че можеш да ровиш в телефона, да си в други приложения, да правиш нещо друго в телефона си и в същото време да продължиш да слушаш новината. И другото хубаво, което все още не съм го пробвал, но смятам, че ще направи добро впечатление на нашите потребители, че можеш да прехвърлиш върху друго устройство. Включително можеш да слушаш в автомобила си, да си го прехвърлиш на смарт телевизора. Освен това, да си избереш скоростта, с която ти прочита тази новина. Тоест, вместо ти да четеш, толкова облегчаваме потребителя, че може той вече сам само да слуша, а друг да му прочете новината. Гласът е изключително приятен и доста добре отработена интонация. Понеже сега все пак това е нов робот, така да се каже, който свиква с български език. Все още не разпознава много добре някои думи, както и някои абревиатури, но смятам, че с времето ще научим нашата колежка, защото, както казах, гласът е дамски и ще се справи още по-добре с тази опция. Освен това, ние го пуснахме днес към 1 часа и вече са добри отзивите. А това може би и продължение към тази традиция, която има в БНТ, жест към хората, които са в неравностойно положение с увреден слух също така. Увредено зрение, хора, искам да кажа. Хората, които имат затруднение при четенето, ще могат, разбира да се, да разчитат на тази опция, но това е в общи линии инструмент и възможност за всеки един
потребител, защото ти дава възможност да правиш няколко неща едновременно. Знаеш, че съвременният човек, модерният човек, няма време само за едно нещо. И освен това, вече и телевизията се гледа по друг начин, и новините се възприемат по друг начин. И всъщност БНТ се опитваме да следим тази дигитална мода на времето, там, на където ни водят зрителите. Къде ни намират обаче още? Ти си права, че основната, така да се каже, стратегическата цел в последните месеци е ние да разширим достъпа на нашата аудитория до нашата информация. Тоест да не остава единствено телевизията. Водим се в общи линии от три неща. Достъпност, интерактивност и персонализация на информацията. И всичко това можем да постигнем и постигаме чрез новите дигитални платформи. Тук искам да спомена изключително иновативния подход на колегите от БНТ Мултимедии и от техния ръководител Борислав Чоранов, защото те успяха качественото ни съдържание да го направят наистина достъпно. Човек да може да си го персонализира. Например, нашето приложение БНТ News ти дава възможност да си избереш новините, да си ги подредиш и не само това, а дори да получаваш нотификации, т.е. да разбираш важните за теб новини, а не целият информационен поток. Имаме стратегическо партньорство с Viber, където потребителите на това комуникационно приложение могат на някои телефони се появява като Explore, на други телефони се появява като акценти. Влизайки в този тап, имат пряк достъп до нашите новини веднага. Може да се използват различните опции на това приложение, т.е. да си запазиш новина по-късно, да я прочетеш и така нататък. В YouTube, разбира се, в социалните мрежи, това са широко разпространени канали, които всички медии използват, но ние вече сме дори в платформите за аудиосъдържание, защото развиваме подкаст. И всички наши зрители, всички, които искат да стигнат до нашето съдържание, могат да го направят в SoundCloud, в Spotify. Тоест, опитваме се максимално да разширим платформите, върху които работим. Каква е обратната връзка обаче? Защото тази година се опитахме да бъдем полезни по всякакъв начин на нашите зрители. Успяхме ли? Бяха много трудни месеци, ти много добре знаеш. Ситуацията с COVID, която първоначално ни наложи абсолютно нов начин на работа, не говоря на живота, на работа. След това политическата криза в държавата и протестите. Някак си в края на годината можем да направим извод, че колегите в дирекцията, всички колеги в БНТ, успяхме да се справим с тези предизвикателства. И аз само ще посоча няколко примера. Първо, времето свършва. 30 секунди. Да. По време на COVID-кризата, ние стартирахме няколко, примерно приложението стартира тогава, и то беше на второ място в класацията на сторовете за информационни приложения, което изключително показва доверието на потребителите в информацията, която ще получат от БНТ. Второ, знаеш, че имаше опити от политически партийни организации да превземат Българската национална телевизия. Аз тогава казвах на колегите, ние дайте да работим така, както винаги сме работили. Професионално, и зрителят това ще го оцени. И в края на годината социологическите изследвания, които имаме, показват точно това. Положителната оценка за БНТ расте. Според хората БНТ изпълнява обществената си мисия. И хората, които мислят това, не намаляват, а точно обратното. В края на октомври, началото на ноември се увеличават. Така че аз смятам, че положителната оценка на хората, която минава през социологическите изследвания, всъщност дава оценката на работата на колегите. Аз мисля, че единствено можем да добавим в края на този разговор е благодарим за доверието на зрителите към нас. Точно така. Благодарим и весели празници. Нека новата година да бъде по-добра от старата. Дай Боже. Останете и вижте как ще продължи предаването. Изпитание на времето за духа и сърцето. Думи на писателя Владимир Зарев. Писателят Владимир Зарев вече взема своето място в студиото. Здравейте! Здравейте! Година като никоя друга, нали така? Какво ще си вземете от нея? Ами, най-вече поук. Поука? Да. Струва ми се, че ние, може би цялото човечество, някакси не разчете правилно това, което се случва.
Това е едно голямо предупреждение към човешкия разум. А то затова засяга не само всеки един от нас, но цялото човечество. А едно голямо предупреждение за това, че човешкият егоизъм, а нашата посредственост са стигнали до вече нетърпими размери. Алчността на човек. Мисля, че точно това е едно послание към човечеството, че ние всичките трябва да се върнем към по-духовните неща, че не може печеленето на пари и удоволствията да са всичко, което ще вземеме от този живот и че трябва да осмислиме собствения си, човешкия си живот. Тоест, когато светът изведнъж спря, ние как да продължим напред? С смирение и благодарност за този урок или напротив с копието напред? Ами знаете, аз винаги съм вярвал, че всяко човешко страдание, особено големите всеобщите човешки страдания, изпитанията на духа, винаги водят до това, че ставаме все пак по-добри, по-човечни, по-внимателни един към друг, че повече вникваме в различията, които са, и това според мен е много важно. Тук случайно надникнах в телевизия, говориха за капана на икономиката, да, който е донесъл. Да, с първия ни гост. Но аз искам да кажа няколко думи за капана, този COVID-вирус, който поставя пред всеки човек. Значи, това е едно безкрайно несвършващо насилие. Обаче това насилие има различни форми. Първата форма, която бих отбелязал, това е страха. Естественият страх на отделния човек, а пък и на цялото човечество, че този бич Божий може да засегне него, семейството му, може да засегне много хора, които са близки и които са важни за него. Втората много важна форма на насилие е неизвестността. Оказва се, че този вирус, той е нелечим. Няма лекарство за него. Той е абсолютно непредвидим. Аз прекарах тази болест доста сложно и трудно, но моята съпруга Мирела Иванова, с която живяхме 10 дни непрекъснато заедно, остана здрава, слава Богу. Значи тази непредвидимост, тази неизвестност също е капан, в който ние влизаме. Третата форма на насилие, това е несвободата. Несвободата човек да бъде себе си. Винаги съм казвал, че човешката свобода е форма на различие. Че колкото по-различен е един човек, толкова по-свободен е той. А сега, обхванати от COVID-а, от тези правила, които според мен трябва да ги спазваме, по-ще кажа няколко думи за това, но ние се чувстваме реално несвободни. И това е една от причините, поради които хората така мощно протестират, защото те разбират, че им отнето различието. И още нещо, да, още две неща искам да кажа, които са страшно важни. Друга форма на насилие, това е насилствено привнесеното равенство. Значи човек, такова равенство, което е донесено с насилие, което е принудително, то е форма на безличие и на бездарност, на бездария. Значи искам да ви кажа, че откакто сме офанати от този COVID, аз не съм написал нищо. И това е много странно, защото имах цялото възможно свободно време, огромната част от времето си седях вкъщи, имах спокойствието, но аз не можех да пиша. Именно за това, защото се чувствах някакси безличен в това равенство. И в последната форма за насилие, ще ми простите, но тя също е много важна, това е, че
Това насилие засяга и индивида, отделния човек, всеки един от нас, но и човечеството. Ние всяка се намираме в някаква световна война, в различна форма на световна война. Никъде не сме спасени. Значи, ако отида в Англия, аз няма да бъда спасен. Напротив, ако отида някъде другаде, тази всеобщност на насилието променя психиката на човек. Всички тези неща, които казах, променят психиката на човек. Добре, в какво е спасението тогава? Къде да го търсим? И тази битка, която водим сега, вие казвате война, битка за какво е? За духа или тялото? Битка за свободата ли да водим? Защото вие казвате, че сме несвободни, или да водим битка за нашата сигурност? Вижте, първо искам да кажа, че ние трябва да имаме доверие и вяра в професионализма. В професионалистите. В тези, които... За съжаление, аз не съм от тези хора, които разбират, но професионалистите са тези, които трябва да слушаме и които трябва да определят нашето поведение. Ако искаме да се отървеме от този вирус, защото съпротивлявайки се на това, което ни съветват професионалистите, всичко това може да продължи с години, да се проточи този ужас, тази несигурност и несвобода може да продължи с години и да отнеме изключително много човешки живот. Трябва да се случи нещо, и може би това са ваксините, което да прекрати този вирус и да освободи човечеството от войната, която води в момента. Само че в една война, не знам дали ще се съгласите с мен, войната ражда герой, но ражда и чудовище. Какво излезе наяве от нас хората, българите, обществото, от всеки един от нас? Общо, вие го казахте много добре. Всяка война ражда чудовище, ражда и герои. Тези лекари, които непрекъснато ни спасяват с риск от живота си, са едно от най-оптимистичните неща, които са свързани с психологията за мен на българския народ. Просто те са тази великолепна, героична извадка от българския народ, пред която трябва да се преклоним. Но ражда и чудовище. Да, това е така. Искам да кажа, вие ме попитахте, много важно е, разбира се, да водим борба за тялото, за нашето оцеляване, физическо оцеляване. Но за мен е от изключително значение и духа. Човешкият дух. Човешката духовност. Това е... Човешката духовност е това нещо, което може да ни спаси от последиците на тази пандемия. Да ни вдъхне малко оптимизъм, да ни вдъхне малко кураж, да ни вдъхне усет, да ни върне усета за красота. Красотата е нещо изключително важно и ние трябва да се научиме да вярваме и да харесваме простите неща. Тези неща, които непрекъснато са около нас. Чистата вода, чистия въздух, един пейзаж. Какво идва след пандемията? Какво виждате в края на пътя? Особено сега, в тези дни на вечерято на Рождество. Първо, аз си мисля, че няма да бъде никак лесна тази борба. Напротив, мисля, че в момента ние влизаме в един така от най-решителните фази на противоборство с нея. Но, пак ще повторя, най-важното според мен е да се върнем към духовността. Една книга, една прочетена книга може да ни даде страшно много и може да ни спаси от много от тези чудовища, за които вие говорите. Последно изречение от вас, завървим към финал. Искам да пожелая на целия български народ повече оптимизъм, светлина, повече духовност. И най-вече весели празници, красиви празници и да бъдем здрави. Дано другата година да е така по-щедра и най-вече по-здрава. Писателят Владимир Заров с думи за духа. Благодаря ви.
Така е, в края на мрачна и трудна година сме с особена Коледа, с тъга и с молитва за здраве. Нека обаче не забравяме, че най-тъмното е преди зората, а Рождеството предстои. Светли празници!